Нека ти разкажа нещо. Още откакто станах на 6, почнах да играя видеоигри, специфично Minecraft. Но още от такава ниска възраст. Почнах да гоня комфорта. Почнах да гоня това, което ми носи удоволствие най-лесно. И знаех, когато, примерно, свърша някаква работа, когато си подредя дрехите, когато извиня чиниите, тогава знам, че мама се чувства добре и това ми носи много повече щастие, отколкото видеоигрите. Но за да си оправя дрехите, това изисква труд. За да измия чините, това изисква труд. За да играя играта, абсолютно нищо. По-лесно ми е да си играя Майнкрафт, отколкото да си подредя дрехите или стаята, или да направя нещо полезно. И дори до преди няколко месеца все гоних комфорта. Взимам си някакво чипсче, някаква вафличка от магазина, някакво сокче. Сядам си пред компютъра, отварям YouTube или отварям някаква игра и почвам да консумирам. Цял ден. Стоя в комфорт, нищо не ми пречи. Защо да върша някаква работа? Така няма да ми е комфортно. Нали? Ще загубя всичкото това удоволствие. Това е описанието на днешния младеж. Днешният тинейджър, днешните момченца. Даже пълнолетните. Има момченца на 20 няколко години. Момченца. Ходят в университет, не се интересуват какво се случва, като се приберат вкъщи, сядат на компютъра и почват да играят лига, примерно, с дружките си, които са не нещо повече от тях. Мъжете сме създадени силни. Създадени сме с целта да работим, да вършим трудната работа, да отгледаме семейство, да предоставяме. Но какво се случва днес? Освен феминизацията на света, ти трябва да се чувстваш добре какъвто си, не трябва да се разваряш, не знам си хана, не знам си що. Трябва винаги да ти трябва да на тебе да ти е комфортно, каквото казва други. Бро, ако слушаш тия неща, добре, че си намерил този канал. Това е може би най-хубавото нещо, което ще се случи през живота за този етап. Като мъже сме създадени да работим. Ние трябва да вършим трудната работа. Но когато ни е комфортно, просто не можем да я вършим. Когато си изял, примерно, на дебела паржола, баница, айранче, нещо, някаква вафличка, палачинка, после как ще станеш да идеш да тренираш, примерно? Би ли отишъл да тренираш? Кажи ми, един ръка, и кажи честно, би ли свършил някаква трудна работа? Веднага, след като си се наял, ще свършиш ли? Аз казвам, дигам ръка, аз, когато съм пълен, когато съм се наял, не очаквам да свърша каквато и да е работа. Няма да свърша никаква работа. Също ако ми е комфортно по някакъв начин, примерно ако си гледам някое YouTube видео, правя нещо, което е лесно, което не е продуктивно, нещо, което просто носи удоволствие. Първо си гледам Instagram или TikTok или каквото и да е. Каквото и да е така удоволствие, за което не се изисква какъвто и да е труд. Аз няма да свърша никаква работа. И вероятно, ти правиш тези лоши навици и очакваш после да си продуктивен. Очакваш да се справиш добре в училище, добре в работа, в университет. Комфортът е, може би, най-големия враг на един мъж. Когато ни е комфортно, да можем да вършим това, за което сме създадени. Буквално. Буквално няма смисъл от съществуването ни. Ако не можеш да вършиш работа, ако не можеш да си полезен, за какво въобще си тук? За какво въобще те има? На кого си полезен? Нали? Затова аз бягам от комфорта. Или поне се опитвам. Аз също понякога пусна някоя игричка, пусна някое YouTube видео. Но гледам колкото се може повече да бягам от нещата, които ми носят удоволствие, без да трябва да върша какъвто и да е труд. Сутрин, когато стана. Първо, ставам рано. Още когато е тъмно. Доста време преди да изгрее слънцето. Ставам рано, но не почвам да си гледам така инстаграма, както едно време правих.
Не си отварям YouTube или някоя игра. Ставам и почвам да върша трудни неща, които не са ми приятни, които не са комфортни. Трудно ми е. Всяка сутрин е трудна за мен. Ставам, върша нещо трудно. Не ям нищо, не гледам нищо, дето може да ми донесе каквото и да е удоволствие. Лесно удоволствие, фалшиво удоволствие. Върша трудната работа. Ставам, уча, избирам най-трудното нещо и почвам да го правя. Взимам си студен душ. Студеният душ, особено сутрин, е такова хубаво нещо. Просто взимаш си студения душ, като излезеш от него, просто имаш усмивка на лицето. В смисъл, имаш това чувство, че направил си това трудно нещо още от сутринта. Преди деня даже да е започнал. Ти вече си свърши цялата тази трудна работа. Какво ще бъде всичко останало в сравнение с това? Чувстваш се изморен, полузаспал, но сядаш да вършиш нещо трудно, правиш нещо трудно, нещо некомфортно. Какво ще бъде всичко останало в сравнение с това? Взел си студен душ още от сутринта. Какво по-трудно ще стане през ден? В смисъл, какво по-неприятно ще има през деня? Буквално. Свършил си голяма част от работата още сутринта. Какво толкова предизвикателно би имало? Всичко останало, свършиш си това, всичко останало ще бъде по-лесно. По-лесно от това. Друго нещо, което правя, сутрин не ям. Първо си да върша каквато и да е работа. Понеже, представи си, има двама мъже в клетка сложени. Единия току-що е ял някаква мазна пържолка или някаква палчинка или каквото и да е. Другия не е ял. Ако им кажат да се бият, това е малко екстремно, но ако им кажат да се бият до смъртта, че когато единият убие другия, може да излезе, ще бъде освободен. Кой мисли, че ще спечели? Буквално, този, който е ял пържолка, в смисъл, буквално ще бъде някаква... Докато този, който не е ял, очите му ще бъдат гладни. С лекота би победил другия на яйлия се. Мъжете, особено когато сме гладни, сме най-силни. Мислиш ли, че примерно предшествениците ни от преди не знам с колко хиляди години, когато са ходили да ловят, когато са търсили големия бик, ходили са да ловуват. Мислиш ли, че са яли преди да ловуват? Точно това е, те са гладни, ловуват, за да вземат храна. Те са гладни, чудовища. Ще ловят бика, ще ловят дивото прасе, ще го върнат обратно при жените и децата си, ще се свършили работата и чак тогава ще ядат, ще получат заслуженото. Така че това, което искам да направиш е... Помисли си примерно утре. Когато видиш някакво десертче, искаш да си вземеш или вкъщи имаш някакво десертче, нещо приятно, си кажи не, сега ще пропусна. Види се, заслужил ли съм? Всъщност, дори да не е. Това също са, заслужил ли съм? Но може да се питаш също, това още ще ми помогне ли по някакъв начин. Когато ям захар, ставам по-женствен, буквално има там някакви вещества, знам, че истроген ли беше, не знам си какво се покачва, когато се яде захар. И съответно тестостерона, това, което ни прави мъжки хормон, спада, когато ядем захар. Така че това десертче следващия път, като го погледнеш, си помисли, по някакъв начин ще ти помогне. Хубаво, айде някой те черпи, тогава ще приемеш, няма да ги обидиш. Но това ако се случва веднъж в месеца, веднъж на 2 месеца, това не е проблем. Но ако ядеш всеки ден букуци, ядеш сладко, ядеш чипсове, всякакви такива преработени храни, за никъде не си. Малко се отклонявам от темата, но това пак са важни съвети. Така че утре опитай се. Сутринта опитай се малко да се намокриш със студена вода. Айде поне лицето да е, но опитай се малко, да кажем, не да си взимаш цял студен душ, но опитай се. Така, шепа вода в тялото. И пак, и пак. Или пък можеш, когато се къпеш да кажем вечер. Нали, хубаво, къпеш се с топла приятна вода. Но накрая на душа се опитай така да понамалиш водата, да ти стане малко студенчо. Не рязко, защото не е хубаво за сърцето, но така. Не е много студено, не рязко, просто мъничко, да усетиш, да ти стане хладно. Постоя така, примерно 30 на секунди, да кажем, една минута. Постепенно ще почнеш, примерно след седмица-две, можеш да пробваш и цял студен душ да си вземеш. Пускаш водата, примерно малко топла, малко студена, колкото да бъде съвсем мъничко студена. Да не е твърде студена, съвсем мъничко студена, задължително не е топла. Влизаш, 30 на секунди, една минута поне, излизаш. На следващия ден малко по-студено и така. С неяденето вече казах. Виждаш нещо, което
като изядеш ти стане такова приятно, комфортно. Опитай се да пропуснеш. Не казвам сега въобще нищо да не ядеш. Но ето, някакво десертче пропусни. Или скажи, това ще го изям, когато си свърша работата. Примерно. Всеки започва от някъде. Аз нямам за първите поне 8 часа от деня. Това е друга тема. Има видео за това по утрената ми рутина. Ако съм го качил, ако не, ще го кача. Ако искаш това видео да проработи, приложи това, което ти казах, още от утре. Само тогава ще мога да ти помогна. Също друго нещо, което забравих да кажа, друг пример мога да ти дам. Утре, когато решиш да излезеш някакво видео или да си отвориш Instagram или TikTok, защо просто не излезеш навън? Малко да потичаш. Отиваш малко навън, излизаш, тичаш, може да направиш някакво лицеви, ако можеш набиране, някакви други упражнения. Просто нещо полезно. Върши трудната работа, особено когато не ти се иска. Ще се видим в следващото видео.